Любими автори за 2025 година. Your next page here. Ако се интересувате от книги и здравословен начин на живот, то този канал е абсолютно за вас. Нека да започваме, защото се оказа, че 2025 година е била изключително силна от към любими книги и автори и нямам търпение да споделя с вас. Започваме с Кери Лейк Нуктикадия. Много любима моя авторка. Рина Кейн с Покварен крал. Тази авторка няма слаба книга и горещо ви я препоръчвам, както и самата поредица. Същото се отнася и за Катарина Маура и Сгрешената булка. Определено трябва да я прочетете. Поредицата за Ветровитият град на Лиз Томфорд. Ако си търсите нещо романтично и леко за четене, то това е вашата авторка. Годината започнах с Руникс на Готикана и това даде силен старт за мен. Което значи, че определено ви я препоръчвам. Също много любима авторка е Мерседес Рон с поредицата Наша вина. Предполагам, че няма човек, който вече да не е чел, но все пак, ако си търсите нещо леко и романтично, това е вашата авторка. Една не толкова нашумяла поредица и авторка, а именно Джули Каплин. В момента съм чела само тази книга, но съм виждала, че има и за други държави. Така че тя е също леко и романтично четиво и определено ви я препоръчвам. Трябва да я погледнете и нея. Фентази авторка. Живак на Кали Харт. Нямам търпение за втората книга и се надявам съвсем скоро да стигна до нея. Определено ви я препоръчвам. Една авторка на трилъри, а именно Дженевива Роуз с Перфектният брак. Нямам търпение за следващата книга, защото тази я прочетох на един дъх. Така, вземам таблета, за да си помагам, защото следващите автори, за които ще ви говоря, ги нямам налични да ги виждате. Затова някъде тук ще виждате книгите, за които ще ви говоря. И авторката, която открих края на миналата година, това е Клои Лош с Да ловиш 13. В момента съм я дала да се чете, но с нетърпение очаквам втора част. Топ! Много добра авторка. Следващата авторка, за която ще ви говоря, е Дженифър Арментраут с нейната поредица Буря и ярост и определено ще прочета всички книги на Дженифър Арментраут, защото много ме заинтригува как пише тя. Алхимизирани на Сен Лиу. Предполагам, че няма човек вече, който да не е чел и който да не е чул за тази авторка. Все още се чудя как е измислила всичко това, наистина. Милувката на мрака, извинявам се, на Скарлет Сейнт Клеер. Не мога да помня всички автори, съжалявам. Но тази авторка пише фентази за гръцката митология и не бях чела до сега нищо такова, но определено ми допадна, затова ви я препоръчвам горещо. Ана Хуанг с нейната порочна любов. Поредицата е много добра. И определено ще прочета и следващите книги на авторката, така че да, препоръчвам ви отново. Но най-очутващото за мен е, че има две български авторки, които ми станаха любими. Аз не си падам особено по българските автори, не ме разберете погрешно, просто до сега най-вероятно не съм чела нещо, кой знае какво, за да ми влезе така в съзнанието. Поредица, всъщност това е поредица, за която ще ви говоря. Това е на Йоана Вълчева, а именно Пратеник на полумесеца. Ако обичате трилъри, то смислени, примесени с романтика, определено трябва да ни дадете шанс, защото направи ми наистина много голямо впечатление. И авторка, която изслушах покрай Коледа, защото книгата е Коледа в Твореца на Стефана Белковска. Изключително ми допадна и определено чакам нещо ново от авторката. И ако такъв тип видеа са ви харесали, то може да ме последвате или коментирате. Благодаря ви!